И за всички, аз съм Мирек и хомо, добре дошли обратно в безплатни игрички. Чистак бърсак новата поредица, която започвам от днеска и ще бъде всяка седмица. Ще се постарая да бъде всяка седмица, обещавам и този път. В която ще ви показвам три безплатни игрички, които са евентуално някоя бета, някоя алфа, някоя напълно готова игра, като тази. И също така някои от тези игри ще бъдат обезопределено време, така че гледайте тези поредици възможно най-скоро, като ги пуснете и като може да изпуснете нещо интересно, някоя интересна оферта, като тази игричка. Също така забелязвам, че Gordon Freeman в момента е в колата, което малко ме плаши. Така като казах, ще бъдат 3 игрички, но тази първи епизод ще бъде специален и ще бъдат 5 игрички, така че да започваме. Една от първите игрички на листа е The Crew. Тя в момента е безплатна, в момента е 10 октомври, това ще го качим на 11 октомври. И ако искате да играете, просто трябва да си отидете в линка долу в описанието, който ще го има винаги. Ще има долу линк в описанието за всичките игри, които играя, и ще можете там да си свалите играта и да си я играете. Сега, The Crew ще бъде безплатна за още, мисля, че няколко дена. Не съм напълно сигурен, това е кола. За още няколко дена, може би до края на месеца, но не също до края на октомври, да. Така че ако пъзате, може да хванете безплатна офертичка. Сега, какво трябва да направя? Reach Steel Stunts Multiplier. Не, трябва да отида някъде. Ще опитам възможно малко да поиграте игричките, да разбера за какво става просто, но мисля, че The Crew разбирате какво представлява. The Crew, за хората, които не знаят, е състезателна игра, в която създавате Set Waypoint и някъде. Потъгнем там. Тя е направена от Ubisoft, също така тръгнах в грешната посока, която беше напълно кретенска простотия. Тя е направена от Ubisoft, има контролни кули, има състезания, забавна игричка, интересна игричка, честно казано. Не е нещо, което аз бих играл, но в момента е безплатна и е добра сделка, така че нека да се помоткаме наляво надясно. Ще опитам да направя всеки едно епизодче по 5 минутки на игричка да отделя. А сега ще даря малко по-малко време на игричките, защото очевидно искам да покрия възможно най-много игри, които ще бъдат 5 игри. И ще ги покрия за възможно най-малко време, по 3 минути на игра. Това е Джордан. Има шанс това да го познавам този човек. Добре, няма значение, май не го познавам кой е този. Ще се престориме, че не го виждаме. Чао! А така. И тук трябва да излезем от магистралата. Добре. Като човек, който тук още си взе книжката, им предвид, да, ще си взема си няколко дни. Това се чувства много неестествено да го правя. Това е против всичките ми инстинкти, което правя в момента. Но, от друга гледна точка е забавно. Мисля, че това всъщност са AI-та, не са хора. Не съм сигурен. Но аз играя напълно онлайн, напълно безплатно следващи няколко дни. Опа. Лечи си, че имам книжка, нали? О, да, лечи си, че имам книжка напълно. Опа. Какво ми дава тия точки? Трябва да минавам от тази страни. Абсолютно минавам, да. Минах ги, стой. Златен медал. Златен медал. Тук има някакви малки предизвикателства, които минавам. What the fuck? Пропуснах го. Така. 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 Не. Лошо. Изпуснах го. Има някакви предизвикателства, които ви се пускат по време на докато играете и честно казано е забавно, интересно, различно. Също така изпита ми беше под дъжд. Днеска ми беше изпита, беше на дъжд. Беше подобно времето, им преди беше малко по-зле, беше по-облачно. Къде ми мишката? Махай се. Къде? Беше много по-облачно това Нью Йорк, между другото има и Чикаго. Също така, това е цялата карта. Имате цялата Америка, което е, имам предвид, интересно, предполагам. Може да отидете навсякъде в тази карта. Така че, хей! И съм напълно спрял. Благодаря ти, че ми спря тъпа игра такава. Дали инструктори ми ще гледа този клип и ще се чуди какво направи, що ми дал книжка? Съмняваме. Надявам се, че не, разбира се. Ако го гледате, съжалявам, господине, така няма да карам никога повече в живота, си обещавам. Тук още мисля, че нокотирах знака за лимита на скоростта. Тук има стоп знак, който пропуснах. Не го! Ето, минах си, спрях колата и минах на стоп знак. Със спиране на стоп знак, така. Думи. Налаво. Кола, здрасти, чао. Ето го състезанието. И така. Ще ви оставя да видите повече за тази игра, като си я свалите и започвате да играете вие сами. Това беше от The Crew. Следващата игра. Следващата игричка на листа е Super Hotline Miami. За хората, които не знаят, Super Hot е игра, в която времето се движи само когато вие се движите, а Hotline Miami е игричка, в която трябва да избиете хората за отрицателно време.
И е всъщност много, много добра тази игра. За човек, който обича Superhot и Hotline Miami, това е много, много добра игра. И е напълно безплатна. От описанието, линкче. Нека започваме. Сега първото ниво забелязваме, че имаме хора около нас. Мога да го удара, не мога да се доближа до него, да го удара. И сега му взех оръжието. И сега както виждате, времето се движи само когато аз се движа, така че ако стрелна, трябва да изчакам да презаради оръжието. Мога да... Опа! Не! Да пропусна патроните, да стрелна тук, да се мръдна. А! Да не ме ударат! Да стрелна! Да се мръдна, да стрелна и да стрелна! А така! Ох, избих! Както виждате, е бърза игричка, в която трябва да сте много внимателни и трябва да убите този пич тук. Мърдам се. Това е помпа. Той е лош. Ох, точно една помпа. Окей, помпите са много досадни същества. Така, тази мога да го убия леко сега. Мога да взема да хвърля този пистолет с десен бутон. Или пък не. Р, как се хвърля за пистолет? А така, заставам върху него и цъкам десен бутон. И взем помпа! А тези тук, почва да имам автомат. А, лошо за мене. И му биха. Рестартираме нивото и започна пак. Тези тук са ми лесни. Само трябва да убия този, който с автомата, който е много, много досаден. Ето този сълдур. Така, той е мъртъв. Сега мога спокойно да се мръдна този патрон тук. Ох. И внимателно да цъкна десен бутон. И да взема с помпата да го анаилирам просто. Следващо ниво. Тук помпата е в другия край на коридора, което означава, че трябва да спринтирам до там. Окей, лесна работа. Ама, само че не я взех. Окей. Чао! Окей, осъзнах, че това тук е стъкло, знаете ли? Аз не мога да минавам през стъкла. И пред не съм направен от... Не знам някакво трябва да съм направил, за да минавам през стъкла. Това е лошо за мене. Имам предвид, това е много лошо за мене. И му биха. Сега, връщаме се, трепме този пич тук. Бърнаме се от тези патрони. Ох, убихаме веднага. Добре, трябва ми стратегия, трябва ми тактика. Не само течам като така... безмозъчно. Ау, шит, добре. Тактика, стратегия. И веднага умирам. Ох, да, браво. Просто уникално. Окей, ти умираш. Нагоре. Ти умираш. Така, ти умираш. Не, фанаме с последното патронче в края. Ау, дариха ме, мамка му. Оу, свършиха им патроните в оръжията. Да, това е също нещо, което може да става. Имате патрони в оръжията. Така че трябва да сте внимателни с това нещо. Оу, шит, изпуснах го. Така, ти умираш. Ти умираш. Ах, казах ти умираш. Ох, добре, умри, просто умри. Благодаря ти, и ти умри. Yes! Ох, следващото ниво. Ох, тук стая вече започва да става забавно. Не при се Space Bar може да се огледате и... Ах, много са. Много чевета. Сега, хубавото е, че тук имате и меле атака, която е с ръката. Боц, мога му взема оръжието веднага. О, боже мой. Бягай! Ох, окей. Нека да пробваме пак, така. Ау, така, ти умираш. Ти умираш. Не казах, ти умираш. А, благодарим ти. Ти умираш, чао. Оу, боц, така, вие там да умрете, пачи такива. О, нямам патрони. Е, браво. Сега, тук има двама, които мога да убия с тази помпа. Уу, за малко, окей. Този там. Този отгоре. Този отгоре. Този тука. А, помпата ми нямаше... Не! Помпата ми нямаше патрони, просто я хвърлих в него. В реална скорост, това би било нещо такова. И няма шанс в реална скорост да го минете. Нали? О, фак, веднага умрях. Имаме автомат пред нас! Ох, който ме изнасили направо. Така, ти... ти... И ти... И ти... И, умирам, Не съм... ти! Буквално мръсам. Трима наведнъж!
О, това беше толкова близко до смъртта ми, просто го усетих. Така, дай ми тази помпа. Не! Дай ми помпата, окей, не знам коя помпа съм вече, но трябва да си има патрони, кажи ми, че има патрони. Умри! Йес! Ти умри! Йес, оцелих го. Окей, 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 окей. Лесното част стана. Двама, още само един остава. И още един. Този и още един. Ох. Не, нямам патрони! Умри! Йес! Убих го! Това беше Super Hotline Miami. Линк долу в описанието, както винаги. Следваща игра. Следващата игричка се казва Oasis. И всъщност си нямам никаква идея за какво става въпрос в нея. Нека да цъкнем Enter. Аз съм един самолет, който гори. И пада. И черна дупка. И много дупки. И какво се случи току-що? Това беше началото на играта. Окей, как се пилотира това въпросът? Има ръце. Окей. Това е някаква странна игричка от тези странните. Окей, нека да съберем малко скорост. Има ли някакъв контрол на мишката? Не съм прогледнал контролите. Spacebar ми направи да карам по-бързо. Или не? Или да, или не знам. Окей, музиката мога сега да ви кажа, че е странна. Със сигурност. Нямам контроли налява и надясно. Аз съм по-голям отколкото очаквах. Това е много по-голям отколкото очаквах. Да, току-що прочетах описанието на играта и това се оказва, че някаква абстрактна игричка, която е за дядото на този, който е направил играта, който е самолетът му изгубен в 1960 година в Алджерия, войната за независимо в Алджерия, ни преди раждането на неговото ново дете. Това е игричка с история, предполагам така може да се каже. И това е интерпретацията на това какво си мисли, че авторът е станал с самолет на баща му. Така че да, нека да се разчувстваме за бащата на този, който е какво става в момента. Окей, мислех, че това ще бъде безкрайно. Свърши. Да, благодаря, че току-що разказа какво току-що аз казах. За каквото ти каза. За каквото аз казах. Не, за каквото той каза. Няма значение, следваща игра. Следващата игра, която е на листа, е Ravenfield. Или както Steel Raven 7 представя Ravenfield. А за хората, които са познати за игричките като Battlefield, с които аз започнах също с моят YouTube канал, като цяло започнах с геймплея на YouTube, тази игричка е на практика Battlefield, но с без мултиплеера. Също така има само една карта, острова. Той имате тук някакъв избор на оръжие, имате снайпер, имате си AK-47, имате помпа, имате и DMR, аз ще взема DMR, айде. Имате пистолетче с заглушител, без заглушител, имате амуниции, имате гранати, таки раути, RPG-та и RPG-то, което всеки си го слага и всеки е супер точен с него. Мисля, че 20 срещу 20 или повече, нека да взема хеликоптера, мисля, че ето толкова срещу ето толкова хора. Ей, имам някой с мене. Ей, това не ми се случва до сега. Супер. Еди колко си срещу, еди колко си хора. Това всичко са компютърно контролирани ботове, които между другото са безбожно точни с гранатомета, което ме побърква. Целта на играта е да хващат ето тези флагове тук, които сега ще доближа към тях. За да го... Ето така трябва да хванете флага и да го превземете. Ако го превземете, започвате да трупите точки там отгоре, както виждате в горния ъгъл. Само да внимавам как лета с този хеликоптер, че малко трудно се управлява. И това е танк. Има танкове, има хеликоптери и бъгита. И честно казвам, това е всичко, което има в играта. Но не мисля, че трябва повече. Обожавам механиките на хеликоптера, обожавам физиките на всичко в тази игра. Невероятно минималистична и елементарна е от към всичко. На практика, но е много добре изпълнено това нещо. Единственото нещо, от което много бих си мечтал да има, е да бъдат малко по-криви ботовете с тия шибани RPG-та, защото са безбожно точни в момента. И също така искам мултиплеер. Ако това нещо е мултиплеер, това ми ще бъде просто една от любимите ми игри, в които си го пускам.
И просто забравям за всичко. И си да с хеликоптера и ги пора на криво. Защото аз много обожавам хеликоптери, ако не знаете за момента. Да. Та, имате долу кръв, имате амуниции на хеликоптера. Ще опитам да ви покажа. Ето го вражеския хеликоптер, който някой го е свалил с RPG. Бас ова, че с RPG, защото ботвата не си обличат, не си слагат нищо друго, освен RPG-та. И да, просто убивате червените. Вие сте сините, трябва да убивате червените. Как се печели играта? Печели си играта, когато... RPG. Вижте колко близо минава до мене. Ако леда в права посока, ще ме свалят. Ето го! За малко. Не кръсваме този танк. Ужас. Просто имам някакви кошмари от тези RPG-та вече. Побъркват ме. Не. Умри, тъп танк. Свалихме ли го? Не го. Ето някаква джипка зад него. Танка го свалихме и джипката я свалихме. Прекрасно. Също така няма да гледаш колко хора си убил. Което е малко тъпо. И да, ето свалихме с RPG от там някъде си. Ага, нека да влезнем в играта, нека да се попуцаме малко с оръжията, които са много приятни между другото. Така, хареса. Ето ме. Ето с... Това са ракети от хеликоптер, всъщност. Окей, коя база не сме превзели, всъщност мапа не си показвам. Така цъкнете мап, ви показва вие къде се намирате с бялата стрелкичка, която се намира точно на върха на мерника ми. Айто го техния хеликоптер. Дали ще мога го целя? Я да видим, да ще го целим. Я сега. Аз се направим на про. За малко беше. И ме убиха! Не, всъщност не ме убиха. Вкарахме в рагдол режим. Рагдол режим означава, че се търкувам така, докато не се събуда. И като се събуда, ще съм си добре. Имам преди, че съм на 50 кръв, но ще съм жив. И важното е да сме живи и здрави. Сега да видим къде има врагове, на които може да им отнесем тиквите. Ето там има враг. Вече няма глава. На практика просто трябва да се целите, да ги избивате. И честно казано, когато искате малко да релаксирате и да не се занимавате с други хора и мултиплеер битки, мачови, тролове и такива работи, просто си пуснете тази игричка и също така трупове летат навсякъде, което е уникално красиво. Умри. Умри още тука. Няма никой друг. Ти си жив. Така, умри. Вече не си жив. Окей, този ме изненада. Мисля, че още е жив. Не. Окей. Нека да си презаредим оръжията. И също така с скил я може да се наклоняте наляво надясно. Боц. Ау! Откъде му удариха? Джипка. Нещо ме стреля. Това е хеликоптера им. Да. Ето го и техния судур, който току-що го свалиха с RPG. Казах ли ви, че RPG-то ОП? Трябва го нърфнат. това май се прави, че един човек или няколко, не знам, ще ви излъжа. Но е невероятно забавна и приятна игричка. Невероятно забавна и приятна. Здравейте! Окей, тия ме изнасилиха. Жив съм! Мога да се бия, ако не падна по този хълм. Не падай по хълма! Да, това ще боли. Следващата игричка. Следващата игричка, която ще играем, се нарича Планетариум. И представлява това малко нещо, което е... Сега на десктоп ви се отваря в едно прозорче на десктопа ви. И имате различна произволни планети, които може да си творите тук. Примерно цъкате на това копче ви и намира произволна планета, която вие ще ви харесате. Примерно на мене ще ми хареса. Това ми изглежда интересно. И всяко може да правите в нея, може да видите негата температура в момента. Това тук е топла. Това мисля, че в момента още няма острови такива работи, така че нека да вдигнем малко температурата. Ако вдигнем температурата, се разтопяват океаните, което означава, че има по-малко място за хората, за живот да се развие. Ето сега виждате тук. Ето! Large ice caps are full of thin dragons. Големите ледени такова, полярните там шапки са пълни с малки дракончета. И такива работи може да намирате. Трябва да намерите оптималната температура. Това не е разложително игра. По-скоро малък експеримент или по-скоро планетарен генератор, който генерира планети. Ето, примерно това малка планета тук, това е нещо като... Това са луни, всъщност, това има, това три луни има. 1, 2, 3. Това мисля, че е астероид, но това е, 135 км в диаметър, това е 355 км в диаметър, това е 1068 км в диаметър, а това в диаметър има 5000 км. Което не е малко. Също така мога да го наименувам. Така че ако го наименувам Tiny Drag, ако напиша Tiny Drag, Tiny Drag.
Ето ще заради Тайни Драк, който е друга планета, тъй като аз цъкнах Enter по грешка и изтрих планетата с малките дракони, защото съм тъп. Идеята е, че можете да променяте температурата на планетата. Нека да вдигнем температурата още малко, защото май са ледници, което виждаме. Ето вече е малко океани и сега би трябва да се развива по някое време живот. А ето! The scorching underground rivers are polluted with predatory camouflaged crystals. They appear to be dancing. И така че да, може да спрете музиката, може да направите снимчица, което тук още беше лоша идея. И да. А също така може да пускате тези ракети, които всъщност нямам никаква идея какво правят. Ако трябва да съм брутално честен с вас, нямам никаква идея защо са там. Може да върнете времето назад, може да забързате времето напред. Нека видим какво ще стане, ако върна времето назад, преди да съм пуснал тези ракети. А не, те просто стават вътре и ще си стрелят независимо. Добре, така ста. Та-да, това е Тайни Драг, или по-скоро Горадев, ако мога прочета. Горадев, тиренци Хикс. С нейната луна, като няма шанс да прочета, нали? А, ще прочета. Не мога да го прочета, ужас. Рантор, май беше. Рантор. Да, Рантор. Рантор, което е 217 км диаметър. И да, това беше безплатни игрички. За днеска първи епизод ще бъдат 5. Следващия път очаквайте поне 3. Или по-скоро само 3. Ще се придържам на правилото на 3 безплатни игрички на седмица. Тъй като не искам да се прекалено много, не искам и да се прекалено малко. Мисля, че 3 е добър баланс. Няма значение, аз бях Мирик Хелонджи, това беше безплатни игрички. И ще видим следващия епизод. Също така, преди да си тръгна, напълно не се забравих. Ако имате някакви безплатни игрички, които вие харесвате и ви са интересни на вас, споделете ги долу в коментарите и също така, ако някой от вашите приятели иска да играте някакви игрички или е скучно, споделете това видео с вашите приятели, така че да могат да видят повече хора, за да може да знаят как да убият скуката и разбира се да намерят повече безплатни игрички. И за да не забравяте да ударите по едно харесване, ако мога да ви помоля това, така че да, аз бях Мирек Хелонджи, това бяха безплатни игрички и ще се видим в следващия епизод.